И взимаме, показвам пред камерата. Аз знам къде. Мислиш, че като штракна с пръстите, докато ще горе, тя ще скочи на мен. Ще отиде на горе. Предполагам, че така става. Добре, допусни. И това е твоята карта ли? Да, моята е, да. Добре, не съм свършил. Чокни, поне с чокни си казва да се за пред камера. Така, слагам в стето, ако искаш я бутни. Така, штракна с пръстите, тя изкаже там. Добре. Ще направя така. Ще направя сега едно витрило. Искам да я бутнеш по-навътре във витрилото. И тя пак изкачва отгоре. Твоята карта е девятка, а твоята е валет. Показвам ги пред камерата. Така, важно да запомните картите, коя на кой. Така, валето го слагам в задния си джоб. Девятката, не разбърквам се след някакъв. Девятката беше твоята. Да. Така, понеже ти не сте ги карта, кажи ми къде я спра. Така, коя двете карти сложа в джоба си? Валето? Валето, обаче тук. Ако валето тук, в джоба ми коя карта трябва да е? Как обаче като валето? Тук е. Това е добре. Браво. Добре, имам, както виждаш, едно цяло червено диске и една синя карта. Тази синя карта е десятка. Ей така ръката. Виж, слагам десятката в ръката ти, служи другата ръка отгоре и затисни. Ако искаш, ще служи ръцете, така че не мога да снимя карта. Ръцете отгоре. Така, а тази карта коя е поп, нали? Понеже десятките са медни от медните карти, само правят така, ще траквам с пръсти и идва при мен. Ако не в ръката, Друга ли? Видя ли какво направи? идеален е. 24 карата. Какво става, не гледам? Добре, имаме мъчните карти, нали? Така. Карти са различни. Яме, кажи на коя карта да спра. Смисъл, хареса си някоя, аз ще правя така. Стоп! Чакай, Осмицата ли? Да, сладко. Добре, осмица или... Добре, Осмица. нека за осмица. Айде. Така, след какъв цвят беше? Черно. Синьо. Синьо, добре, ще траквам с пръсти и вече червено. Да. На цялото не? Да, бе, цялото. Я върни. Да, добре. Да, бе. Виж сега, опа, тук има една синя карта. Подръж тази част на цитето. Добре, има една синя карта, тя осмицата, на която спрям. Маняк. Я е такова осмицата. Добре, понеже трябва и да направим червена, само ще си карахаме и вече. Аз се направих червена, видях фокуса, бяха две карти, една така. Ти как я боите за толкова бързо? Ще трахнем на пръсти. Ама качи го, че съм те разкрил. Добре, днеска бях разкрит. Тая магията е разобличена. Ти бе. Добре, ще траквам с пръсти вече червено. Добре, как го правиш, да? Така, цялото чисто е червено, всяка една карта. Да, сега ще е синя, не? Също да, само тя е синя. Така. Добре, брат, па искам да ми го покажеш. Знам, че ни кажете колко сте, ама как го правите, бе, не мога да я върни. Добре, подръж само, ще те обърна. Ето ще сте. Добре, брат, как го правиш, ще трака на пръсти, аз искам и 5 лева в 10 да ги направя, може ли? Може, ама... Виж сега, имам една синя карта, едно червено система. Да, така. Така, тази синя карта трябва да е седмица. С пътя. Дай с така ръката, слагам седмицата върху ръката ти. С другата ръка отгоре си така, че да не мога да стигна карта. Така, следващата карта, която връщам е
По принцип синици са медни, други так само. Штракам с пръстите тя да променя. А татко му да велика, ма? Да, по принцип. Ай, стига и аз не повярвах да стане. Аз след това не мога да си го обясня, брат. Виж сега, имам по две напълно еднакви карти. Две осмици каро и два жокера. Вземи един чип, друг ще го ставим в джоба и така, че да се виждат обаче. Виж сега, някой само да ми каже да си взема една карта, само ми кажете коя нада. Жокера. Добре, жокера, осмицата ще е отдолу, жокера отгоре. Така, къде в момента е жокера? Отгоре. Добре, жокера наистина е отгоре. Но, къде е сега жокера? Отгоре. Друг ми не? Отдолу. Не, отгоре. Добре, виж сега, ще ги разбъркам малко. То две карти, колко да ги бъркаш. Абе, сега жокера ще изчезне, искате ли да се обзложим? Или ще му е в другия джоб. Добре, сега къде е жокера? Отдолу. Джоба ти, брат. Сигурно повечето ги загубихте, нали така? Да. Добре, няма значение, с две карти с гръб наистина е много трудно. Ето ти го жокер отново отгоре, тук се е осмицата. Вижте сега, ще го направим по-лесно. Тук имаме жокер, тук осмица, вземем друг жокер. Така, два жокера и една осмица, нали? Да. Само една ръка е така напред. Така, двата жокера и една осмица. Да. Обръщаме едната и сигурно най-лесният въпрос на света, коя е в ръката ти? Жокера. Добре, много. Штрак с пръстите. Ето става. Кажи как става, брат. Добре, виж сега. Жокер наистина Ей, то жокер ще го направи осмица. Ами трябва затова обръщаме осмицата, штрак и жокер се връща. Я бърни да са две карти. Жокер, не са две. Не ли че? Бой! Брат, ай обясняй Става ти. само един жокер и две осмици. Да. Често да ви кажа, осмицата ми е любимата карта, затова що пък да нямам трета. Виж сега, в ръката си имам осмица, осмица и още една осмица. Но ти избра жокер, нали? Да. Подра осмицата. Две осмици, един жокер. Бум. Втори. Брат, ти нещо правиш. Плочица. Малко му избягват